На миналото идване тук в Новоселене, когато беше фестивала във връзка с рождената дата на Васил Левски, бившият кмет на село Новоселене Данчо Китов ни помогна, оправи ни колата, за да можем да се прибереме поживо, поздраво в Благоевград. Така че поздрав за Данчо Китов и неговата съпруга Катя! Бъдете живи и здрави!